Здравейте, в Боксерия, аз съм Онор и в днескашния клип ще играе Adventure мапа на Томи 45 и нека да започнем. Здравей, виждам, че си нов тук, направи ръчка и продължи напред, събирай доматата от честовете. Сега да направим една ръчка. Едно левърч да направим. Така. Омага. Сори, пично, ще читна. Опа. Ще читна, защото паднах в лава и как ще се изкача? Не знам. Добре. Добре. Тук не трябва засилка. Само на ти. Оха. Дъма. О, как паднах. Левърч. Вземи наградата и... О, майга! Вземи наградата и нагоре. Майко, баскива. О, мага, Вау. Това на майския брат. Какво да преместа? Нещо е. И... къде нагоре? По листата. Но ще дръжам. Какво да дръжам? Нищо няма да дръжам. Ръката ще дръжам. Преди да минеш през вратата, запомни. Веном е як. Лабиринт. Камент. Лесен ли беше, ако да бъда? Аз просто щях да тръгна на и тука. Ма си викам първо да тръгна на и тука те. Не съм щях да тръгна първо на и тука. Лесен ли беше, ако да продължи? Лесен беше, брат. Бонус плюс. Така, сега да видим колко помниш. Веном е як, тъп, грозен. Як пишеше, затова искам як. Чест вземи вакче. За ко си направил толкова много брат? Омага! За какво е? За кой не мога? Гледай го е. Омага е! За кой не мога да направя? Направи го е. Бай, пича. Бонус. Следвай густо. Оха, пращо. Отка. Я. Тум. Тан. Та. Айде. Сега продължим с Adventure мапа. Следвай густо. Добре. Газ. Татан. Тръгвай, газ. Дай къде ма заведи на някакво село. Да, добре. Копиш, че мина Adventure мапа. За края, ако искаш... мани са. Убий човека, и се казва Гешчо. Къв това е? Гешчо. Бат мангото. Пат. Мри е. О, експи ми дай. Как да го бия, бе?
така. Пат. Така. Пат, хедшот. Пат, хедшот. Так спие, Манго. То миналото не ми е дал XP, то беше от кралата или прасето. И довиждане, дано ви е харесала Adventure мапа.